А като си имал много, на кое е най-странното място, на което си е ебал? Отех на дивана. Не, лъжи в един гараж. Откъде изгря слънцето? От луната ли? Как от луната изгря слънцето, брат? Влизам първи, ей, ритъмът те кара, разготия тастопара, маса къртие. Какво правите, момчета? Ма добре сме. А вие кой набор сте? 0-12. 0-12, а преди малко те видях с едно вейпче. То Да. никотиново ли е това вейпче? Не. А вашите ти разрешават, смисъл да пушиш вейп. Да. Нямат нищо против, ама цигари не ти дават, предполагам. Да. То принципно, нали знаеш, че в Китай са прави малко и тигъл. Там има химия и работи, вредно е. Със сигурност ще е вредно. А като си имал много, на кое е най-странното място, на което си е ебал? Отех на дивана. Не, лъжи в един гараж. Има един гараж, където има блокове. И те се качват отгоре на гаража. В смисъл. А моето най-странно място, знаеш къде е? Къде? В барака и на беседка. На беседка в парка ли, брат? Да. Истина. Ама като цяло, като 2012-та, Димек сте на колко години? Аз съм на 12. На 12 сте. Дават ви да пушите вейп и... А това момиче, което си го прощал на колко е било? На по-малка ще е било. Колко нас? На 11. На 11. Не знаеш. Да, но това беше миналата година и заради това. Да, А Мико това няма моето беше лошо. преди 6 месеца на беседката. Беседката добрико. Смисъл, имало ли е хора или в тъмното? Не, ние го правихме към 2-3. 2-3 часа посред нощта ли? Да. А тя ще е била тая беседка някъде край вас, защото вашите часа карат да се надалеч 2-3 часа вечерта. Те ги Не. нямаше. Просто откъде го взе? Ти зеления фенер ли си? Добре. То пак става. Откъде изгря слънцето? От луната, лудия. Кога са покръстени българите? Кога са покръстени българите? Ние се редуваме, давай. Натам. Ето, Тук аз, защото с един историк приказвам, Теодор Сака, той ще ми казва въпросите сега. Добре. Момчето е учител. Теодора се обърже към Денислав. Теодория към Денислав, кажи сега въпрос да му зададим. Кажи, брат. Кога се освобождаваме от турско робство? Кога се освобождаваме от турско робство? 1878. Че да не си моя изгубен брат, виж как ме малко намири. По-грозно. Не знам, брат. Сигурно ние се намерихме да я. Намирихме се, сега трябва да пием кафенци да се видим пилно. От луната, що викат всички ще и някакъв клип ли са гледали? Абе да, тук гледат някакъв клип. И пиши луната и той ще ти излезе. Че много мязаш на Тосове, на Емрах. Мязаш много на Емрах, наистина, че братя, като братя сте. Откъде си? Имам едно приятел, че тук в слушава, където и педера се вика, че много те хареса и иска да ти взима инстаграм, аз няма да му го дам, защото вече искам да го правя мъж, нали? Жена ми слуша, виж. Така. Той е голям педал, трябва да го таковам, да го махам от приятели, защото много мразя гейове и такива работи, гей паради и деца парадират, че са такива отвратителни. Смисъл не ги мразя лично, просто мразя, че го парадират, че се обикалят с знамената, човек отвратително, наистина, човек направо. Така, просто мини през екрана и го удуши, лесна работа. Той МП, брат, той МП е My Protein. Не знаеш ли марката? Не тренираш? О, моят протеин, my protein. Не ли знаеш марката? Всеки я знае, който ходи на залата. Махай ги те, бе, ящи просто мръвки, нормална работа, не дайте си Не, протеин, нормално. Да бе, набавям го нормално някой Ящи яйца, ящи малки деца, те са много по-питателни. А ти случва ли се да спиш с някой малко дете? Естествено, това винаги ми се случва. То е on purpose, нарочно го правя. Не е просто да ми се е случвало. Ма, смисъл, колко годишни? Много малки, тъмън излизат от отробата и направо си лягат при мен. Един път говоря с едно момиче до 4 часа вечерта и я карам да си бърка и аз да си бия. Ама на лайф ли, смисъл на камера? Да, на камера. А тя прави ли го или не го прави? Прави го.
Той аз като виждам някой като слежа като гей и си мисля, че е гей, ма то се оказва накрая гей човек. Накрая гей се оказва, наистина. Какво правиш, бе? Сега ще кажа едно нещо. Ако някой ти изглежда като гей, говори като гей и казва, че не е гей, значи е Аз гей, се брат. бах Надя Симеонова на беседката. Заклевам се, брат, не съм Шиман гей. Помниш ли го се. това момче, дето правиш едно време много клипове, много качваше и сега е спрял да качва. Спрял. Да, то няма вера. Що се спря? Що спря да качваш? Защото си намери приятелка, бат. То те винаги става, брат. Те става винаги заедно. Жените ти провалят кариерата, брат. Трябва първо да я изградиш или даже с нея да я изградиш, брат. Тя за ко? Като нас, като ние с двамата. Брат, нали има една тиктокър, където с приятеля си продават някакъв курс, човек, за как да правите пари от тиктока или как да развиете тикток канал. Не, бе, от Варна дето са. Как беше оная Кичи Китика, да, майко тия, бат. човек и приятели, нали, са правили някакъв мега богат, ходи в Дубай, поръчва за един ден там някакво Ламборгини, примерно, и искате ли да купете курса ми там? Той аз познавам приятелите му и един от моите приятели му е писал да излезнат и той е казал, не брат, аз с такива хора, които не правят нищо с живота си, аз не мога да излизам, аз излизам само с истински бизнесмени, пълни филмари са всичките. Пак той човек реално продава някакъв, не знам, то не е курс ли продава, как да се развиете TikTok канала? Не, той прави агенция за маркетинг. Тия клипове на прямо различни заведения, някакви такива глупости. И успя да помогне на някой или просто е някакъв скам като... Май помага да ти кажа, не знам. Мен просто не ма кефи като човек, брат. В смисъл, пълен смешник. В смисъл за бизнеса, не знам, бизнеса евентуално може и да върви, ама... Защото аз разбрах, че в смисъл в профила му скоро гледах, че пише помагаме на хората да си развият TikTok профила на тая Кичи-Мичи. За TikTok профил не знам, знам за бизнесите, че ще ги развивали там. Ко развива бизнесите, не знам. То всеки развива бизнес, значи всичките брати са някакви гурута, те били милионери, развиват някакъв бизнес и накрая се оказва, че всичките пари, които са изкарали, са от хората, които са им продали курса, а пък реално нищо не са развили. Абсолютно. Курса им знаеш какво се състои? Брат, те се правят на богати, за да станат богати. Те правят един зип, пращат ти буквално един зип файл с 20 клипа, които са пълната простотия, разбираш ли? И с нищо не ти помагат. Скоро гледах то с Алекс Валентин, нали го знаеш в TikTok, пак продава курс как да обработваш клипове с After Effects. Аз, нали, по принцип често ползвам After Effects, правя клипчета, враткам, нали, много метиви клипове. Курса е леж, брат, защото скоро гледах един клип и едно момче го експозва и гледам уроците, как да си еди си какво запаметиш в After Effects, някакви такива елементарни неща, които като ги напишеш в YouTube, може да ги вземеш за безплатно, човек. Как да сложиш субтитри на клипа? А курса струва 700 лева или колко, човек? Какво? Аз съм потресен, брат, наистина. Колко пари? 700 лева, брат. 700 шибани лева. И пича реално е успял да проби, като прода курс, а преди той се е правил на богат, за да може да се продаде курса. Вика, вие работите от 9 до 5, човек. Вие сте, нали, като рад, като мишки, човек. Ходите само на работа, прибирате се, нямате живот, взимате малко пари. Някакви такива филми. Джимейк, той е голямата работа. Човек, той е голямата работа. Той цял ден е свободен, той е в Дубай и кара ламборгините, някакви... Той дето е бъскът с цайси ли? За него ли ми говориш? Даже си плаща за реклами, да му излизат в Инстаграм и в TikTok. Човек, не мога всичките... Предпочитам да ти кажа често да работя... Ето си. Алекс Валентин. Ето си. Оф, не. Знаеш, ама чакай, ти си брат му на Атанас Колев, нали? Аз съм братовчет. Верно? Да бе, брачили сме. Човек, целият ми живот е бил аз псих, че сте братя. Ти не знаеш, че има братчето. Аз знам, че има. Аз знаех за тебе, обаче мислех, че ти е брат, а не братовчет. Значи отиваме, по принцип аз му таковам клипове, че обработвам, правя му видеята. Значи има един фотограф, той му снима клиповете в песните. Аз взимам после всички записи, ги връткам на After Effects
И добавя там неговия другия монтажист. Човек, той е един от малкото така известни изпълнители, които наистина ма кефи, човек. Атанас Колев, но за съжаление не съм брачети, не съм братя. А близки ли сте? Не го познавам. Какво общо имам с него да ме бъзикаш тук? Не, да знам. Че му убие, че викаш брат му, брачет му, то спич колафия. С Хеми. измама. Значи с Хеми човек, с измами, ние момчета бях срещнал пак в сайта. Пичовете взимат някакви ефтини тениски от един Panda Bay, или как се казва сайта, взимат ги за $20 и лъжат хората, че са оригиналки по $200-300 продават тениската и пича е някакъв, примерно 15 годишен, една огромна пачка с пари, тъй като карти. Все едно играе и... Да, човек, вратка е вика, човек, аз не съм взимал от 1-2 години пари от майка си, от баща си, ние прави само с Хеми, човек. И всичките, дето, нали, честен труд, той пича къв честен труд, продаваш един тъп курс на хората, които вече са уморили брат да бачкат по 12 часа за 1000-1500 лева. И човека направо вече му и гръмал цял ден да бачка и гледа пича с някакви коли скъпи, вика този курс ще го взема, той ще е истина. Взима курса и имам чувство, че някои хора даже не го отварят, човек. Само се надъхват, че ще гледат нещо по курса, пък не го отварят, брат. Не, направо е пълен тъшак. То тая тема е направо, аз не искам да я говоря, човек. Писна ми вече, тая България. Ти ли си много кливъра, брат? Виж как мяза на него, само че зъбите му са и шкуркани малко. Майка ти,